Здравейте отново! Днеска е време за насърчение от Божието Слово. Така че ако си обесърчен или ако се нуждаеш от насърчение, аз искам да те привдигна с нещо, което апостол Павел ни насърчава относно живота ни. Библията пише основно неща за живота, как да живееш живота си успешно. Бог е най-успешната личност, така че той учи хората, които го следват, как да бъдат като него успешни. В книгата на апостол Павел към римляните, неговото послание, 5 глава, 17 стих, той ни учи за нещо относно царуването в живота. Християните са хора, които царуват в живота си чрез Исус Христос. И тук се казва, защото ако чрез прегрешението на един, и този един е Адам, първият човек, който Бог създаде на земята, ако чрез прегрешението на Адам смъртта царува чрез този един, скоби Адам, то много повече тези, които получават изобилието на благодата и дарят, т.е. справедността, ще царуват в живота си чрез единият Исус Христос. Имаме наследство от своите родители, които са го получили от своите родители, които са го получили от Адам, и наследството е греха и смъртта. И те царуват в живота на всички хора. Греха и смъртта носят разрушение в нас. Това е основният проблем за провалите в твоя и в моя живот. Греха, който живее в сърцата ни. Не за това, че не сме способни, не за това, че не сме умни, не сме красиви, но за това, което е вътре, като генератор, като източник на зло в сърцата ни. Това е греха. Така че, как мога да изляза от царуването на греха и да вляза в царуването си с Бога? Много лесно. Трябва да приемеш този, който победи силата на греха и на смъртта в живота ни, това е Исус Христос. Няма друга личност в света, която да е проляла кръвта си, да е претендирала преди да го разпънат, че е Божий син и е да е правила себе си равен на Бога, както Исус го направи, и накрая да възкръсна от мъртвите в третия ден, освен личността на Исус Христос. И чрез Него ние получаваме, според този стих, изобилна благодат. Думата благодат е да получиш милост, когато заслужаваш наказание, но вместо наказание някой други да понесе наказанието, ти да получиш награда и благословение. И това е благодат, милост, незаслужена милост. Или любов, която е безусловна към тебе от страна на Бога. Така че, ако ти приемаш и ти си готов да приемеш днеска Божията благодат и Божията праведност, не можеш да бъдеш с Бога, ако не си праведен. Не можеш да си праведен, ако не си приел Исус и Неговата благодат. И си поканял Исус в своя живот и кръвта на Исус да ти очисти от греховете ти. Така че, чрез Божията благодат и праведност, това са дарове, според апостол Павел, той казва, това са дарове, подаръци. Не можеш да заслужиш праведността, не можеш да заслужиш благодата. Не можеш и никога няма да успееш. Така че, те се получават като подарък. И чрез тези два подаръка, които Бог ни подарява, праведността си и благодата си, ние можем да царуваме в живота си всеки ден, на всяко обстоятелство, чрез Исус Христос. И тук думата живот в гръцки е думата зоя, или ти можеш да царуваш, живейки в Божият стандарт и Божията пълнота, Божия вид живот в себе си, в цялата му пълнота, постоянно. Аз ви насърчавам да приемете този живот и да ходите в него през днешния ден. Така че прочетете си, ако имате Библия или Нови завети, отново книгата Римляни, 5 глава, 17 стих, и бъдете насърчени за това, че вие сте над, а не под обстоятелствата. Над греха, а не под силата на греха. Имайте успешен ден!